Добро утро, пичове! Как сте? Добре ли сте? А гората, а то... Днеска сме още по-късно от вчера. Отчасти по наша вина, отчасти не. Всеки ден изместваме ставането с по половин час. За съжаление обаче, вчера, като ходехме до скалите, си забравихме книжката на Стоте национални обекта. И днес ходихме, трябваше да изчакаме да идем да се подпечатаме. Мислихме, че отварят в 8:30, те отваряли в 9. То още половин час изгубихме. 9 часа никой не отвори обаче. Седяхме, чакахме. 9:20 някъде се трагнахме. Казаха ни, че историческия музей работи от 8. Та се подпечатахме там. И сега отиваме към пещера Магурата. И така, тък му тя от... Аз мисля, че отваря от 8:30 или от 9 и тя. Тя отваря от 9:30. Така че... Да. И да бяхме отишли по-рано, пак нищо нямаше да се случи. И така, пътя, както виждате, е леко лошичък. Ама, какво да се прави? Не идване към Белградчик, хванахме някакъв шорткът преди Монтана. Вляво завихме. Имаше един участък от няколко километра, който беше пак е така малко лошичък. Ама след това си беше хубав, чисто нов асфалт. Едно много хубаво пътче там между селата. Много готинко. Никакъв трафик. Перфектно просто. Сега имаме 20 на километра до пещерата. Ако е такъв път, в крайна сметка ще го изтърпим за 20 на километра. Поне че е ми избор, де. Ама... Да. За днеска имахме доста забележителности, които искахме да посетим. Но, за съжаление, преценихме, че това няма как да се случи. Защото като първо пътя е много. Второ, като отделяме поне по половин час, да не кажа, някои се искат по час и нагоре. Както е тая пещера Магурата сега. Та... Две от нещата отпаднаха. Но като цяло ще гледаме тук забележителностите, които са така по-далечко от нас. Да ги разгледаме. А пък другите може да си ги направим с еднодневна разходка. Там, дето са по-близки. И така си го направихме плана. Да разглеждаме тук, където е далече, а там, където вече е по-близко, може да ги пропуснем. Защото след това, чисто като разход,
на финанси и на време, ще ни е по-малко да им да разгледаме там, отколкото да гледаме тук. Пристигнахме, пичуи. Пътчето беше доста кофти. О! Ама беше готинко. Самички на пътя. Ето тук нагоре е входа. Сега ще видим. И ще видим какво е положението. Пичове, разгледахме се, въпреки че изгубихме доста време, по час поне, между час, час и половина е обиколката, зависи от групата и скоростта, с която се движи, но си заслужава. Просто аз за първи път посещавам пещера и съм много впечатлен. До тук, от всичките места, които сме посетили, това ми е фаворита. Най-много ми хареса и най-много съм впечатлен. Вътре се влиза само с гид, с водач, който ви разказва, развежда ви подробно. Много хубава информация дава. За съжаление обаче тази зала, която е с рисунките от пещерните хора, е затворена заради други пещерни хора от наше време, които са рисували и те. Ще се въздържа от коментар за тия неща, защото. Да, малко съжалявам, че нямахме възможност да ги видим рисунки, защото ми беше много интересно. Ама да се надяваме, че ще отворят тази зала отново за посещения. И тъкмо тогава ще имаме повод да дойдем и да се разгледаме отново. Сега хващаме посока Видин и крепостта Баба Вида. Там ще разгледаме, ще обядваме вероятно и ще видим как ще продължим нататък. Със сигурност ще идем до Козлодуй да видим парахода Радецки и оттам нататък вече ще решаваме какво ще правим, на къде ще ходим и така нататък. Около 50-60 км имаме до Видин още. Надявам се да е малко по-добър от този от Белоградчик до пещерата, за да може да го вземем по-бързичко. Ама колкото такова, в крайна сметка. Останаха ни общо взето две забележителности, които трябва да видим според мен задължително. Крепостта Баба Вида и парахода Радецки.
другите вече са поне така, сега наизуст говоря, да не съм гледал като километри колко са по-близко, но би трябвало да са поне с около 100 км по-близко до Пловдив, което е предпоставка да си направим някога еднодневна екскурзия до тях, ако не успеем сега да ги видим, или до тези, които не успеем сега да видим. И така. Включихме се вече към главния път за Видин. Пътя е добър. Има си вече и трафик, има си камиони, има си всичко, но не е нищо особено. 25 км имаме още, а сега за ново време ще ги вземем. GoPro-то пак прави парчета. Щеше да се включи добре, че пак на време го видях. Та, пристигнахме във Видин, капнахме даже малко гориво, че е доста вчера в София май. Последно заредихме и проверихме на къде е крепостта Баба Вида. И се надявам сега да сме на правилния път. Но да има и табелки. Там около белградчишките скали, пещерата, магурата. Симше е доста добри. Ей, а каската кой ще я закупче? Симаше знаци. Навсякъде доста добре беше обозначено. Нямахме никакви проблеми да го намерим. Ще сега, тук как ще е, тук сега вижте. На къде? Пичови! Намерихме я най-после, тази крепост с много питане. Ай, много не. Два пъти питахме. То пък колко да е голям този Видин. Намерихме я. Сега отиваме да се разглеждаме. Тук дано никой да не губи по моторчето на сянка. И така. Разгледахме крепостта. Честно да ви кажа, нищо кой знае какво. Не съм даже много сигурен и дали се заслужава входа, защото реално нищо няма вътре. Ама, както и да е, отидахме, разгледахме, видяхме, подпечатахме се. Обядвахме. И сега потегляме към Козлодуй. 100 км. Дава го 1 час и 40 минути.
тук не може. Като почнат да ги правят тия еднопосочни улици и... Без коментар просто. Извинете, как може да излезем от града посока София? Добре, мерси. Да ви апдейтна и вижте Дунава. Усеща се така, че има водичка, рекичка, защото подуха и температурата е друга. Па да не се оплесвам. Да ви апдейтна, да ви кажа какво е положението и до къде е до втаса. Тая сутрин, както ви казах, се замотахме доста стабилно. И това е една от причините да изоставаме много сериозно с график. Другата причина е, че аз като цяло днеска ми е едно такова нежерно, спокойно. Играм, не си давам никакъв взор. И като не си давам никакъв взор, да държа положението по-изкъсо, по-стегнато. Това ми отстасахме, че към 3 часа някъде. А, чакайте, че тук разгледам този джипката как. Яба! Как подскачеше. Та, до там я докарахме, че в 3 часа тръгнахме от Видин към Козлодуй, където показа час и половина път. Сега не знам ние за колко ще го вземем. Но там като разгледаме кораба и едва ли ще имаме време да идем до тази пещера проход, на която бяхме планували за днес. Тъй тя отпада. И като цяло трябва да решим момента дали всичките тия забележителности около Плевен, там тази пещера проходна, Крушунските водопади, деветашката пещера, панорамата и така нататък, дали ще си удължим с един ден обиколката или ще ги пропуснем изцяло и ще си продължаваме по график към Шумен и старите столици. По принцип едва ли щяхме да можем да... Не, едва ли нямаше да можем да видим всички забележителности за Плевен, които бяхме планували. Но мислихме днес да посетим пещера проходна, утре сутрин панорамата и да караме към Шумен. Но с днескашното размотаване и пещерата отпадна и всичко отпадна. И за да не става, за да не става така, че утре да
да се движим пак с назад с графика и да трябва да пропускаме забележителности. Затова трябва да решим какво ще правим. Дали ще си удължаваме разходката или не. Какви са вариантите? Ако ще си удължаваме днес след Козлодуй, хващаме към Плевен директно. Там ще спим. И утре разглеждаме там тия неща, дето сме ги планували. И си продължаваме по график. Ако решим да не удължаваме разходката, днеска след Козлодуй ще караме общо взето докъдето може, за да може да скъсим дистанцията до Шумен. За да не изпускаме пак, да не бързаме, да сме там или да ни остават колкото се може по-малко километри. Утре да станем пълно време и с някакъв къс преход да започвам да разглеждаме, защото и за утре, и за там около Шумен са доста нещата и не знам дали ще успеем да ги разгледаме и така. Много сложно стана положението, ама сега имаме време до Козлодуй да обмислим и да решим какво ще правим. Пристигнахме в Козлодуй най-после. Сега питахме за посока, на къде да хванем с парахода. Пътищата до тук, какво да ви кажа? Имаше места, където беше добре. Имаше и повечето беше зле. Иначе си е приятно пътчето, ако е хубав асфалта, много готинко, така се усеща хладинка от реката, от растителността. Е много приятно, само дето асфалта ич ни го бива. Радецки направо. А, другото, то колко е хубаво комбинация с ужасния асфалт е, че няма трафик. То няма ли трафик, защото и пътя не го бива. Ама, да. Пристигнахме. Ще видим после от тук на къде сме. Ехе, гледайте тук коста. Малко не прилича на България, честно да ви кажа. Тия хубави къщи, така една голяма, дълга улица не прилича изобщо на България. И като го сравните сега, вижте тук какви къщи и коли и всичко и пътя до тук. Нещо не се връзват много нещата.
Пичуй, с тази гледка ще приключим днескашния влог. Защото в крайна сметка решихме, че сме много изморени. Беше вече към 6 часа. Не знаем на къде да фащаме, нямаме къде да спим, какво да правим, що да правим. И решихме да потърсим тук в Козлодо някакво местенце за спане. И намерихме тук и там, далечината се вижда. Радецки. Супер, тук има паркче, много готинко. И така, от другия край там в далечината е Румъния, на другия бряг. И така, готино местенце. Хотелчето е много прилично, комплекс Радецки. Още малко много изливки стаята. Няма то нормално, тук гора, тук парк отсреща гора. И така. Сега отиваме да си намерим нещо за ядене. И ще лягаме, защото утре трябва вече наистина да станем пак рано. И да тръгваме рано, защото с това късно ставане тия двата дена много се умотаха работите. Надявам се да се получават добри кадри, защото не снимам през цялото време, пускам само от време на време. Като да дам някакви апдейти, като има, смятам, че ще има нещо интересно. Но няма друг начин, защото няма да ми стигнат нито картите, нито батерията, нито нищо. Не сме решили още какво ще правим, дали ще удължаваме разходката с още един ден, или кой ден да съкратим, какво ще правим, нищо още няма ясно. Ще го мислим сега на вечеря. И вие ще разберете в следващия влог какво сме решили. И така, още веднъж казвам, но много се надявам да се получат добри кадри на тази наша разходка и обиколка из за забележителностите на България. Така ще приключим днескашния влог. Чао, чао и до следващия път!